Казвам се Татяна Трайкова и съм управител на Rainbow Plaza. От години работя в сферата на директните продажби и се налагаше да организираме много корпоративни събития. Сблъсквайки се с всички проблеми около организирането и провеждането на дадено събитие, ние решихме да създадем такова място в София, където да разполагаме с целия ресурс за организиране на цялата гама от събития. От семинари и конференции до артистични прояви и тематични партита. Така се появи Rainbow Plaza и последните няколко години се налагаме на пазара. 4 са условията, за да имаш успешен бизнес. Първо, да имаш зад гърба си компания с история, която се е доказала в годините, а ние наистина сме такава. Второ, да предлагаш качествен продукт. Това е много важно. Третото условие е да имаш добра маркетингова политика и не на последно място да даваш възможност за развитие. Намираме се в съвременна конкурентна среда и в тази среда събитийния мениджмънт е сфера, която се развива бързо и динамично и все повече компании организират корпоративни събития с цел маркетинг, реклама, пиар, мениджмънт, защото чрез тях въздействаш бързо и ефективно върху аудиторията. Ние се развиваме в две посоки. От една страна организираме партита за наши клиенти по тяхна заявка и поръчка. От друга страна искаме да извадиме хората от тяхното ежедневие и организираме тематични партита. Най-хубавото при нас е, че ние разполагаме с невероятна материална база. Залата, благодарение на декорацията, може да се превърне от една стилна конферентна зала, вечерта може да се превърне в кабаре, в дискотека, в нощен клуб, на следващата сутрин отново да бъде подредена като за семинар. В същото време разполагаме с кетеринг, разполагаме с човешки ресурси, които да подкрепят успешното провеждане на всяко събитие. Плюс това техниката и озвучителната и осветителната техника е на най-високо ниво, а за конференции и семинари разполагаме с много добра конферентна и мултимедийна презентационна техника. Така че това дава възможност на хората да им направим една много добра бюджетна рамка, тъй като не ни се налага да работиме с подизпълнители. Когато се организира едно събитие, се търсят две неща – ефективност и икономичност. Мисля, че ние можем да дадем всичко това на нашите партньори.